там. Къде? На хотела. Така че е там. Това деца там е дъга, записваме. Да, знаеш. Да, вие знаете, ама други не знаят, че снимаме. Като на свои движения, така ще ме. Току-що бяхме в един басейн, минерален в Велинград, и сега се движим към Цигувчарк. Вижте обаче тая дъга са мести и тя не може да я настигнем. Ама ние не бързаме, защото ще стане момиченца и лошо. Не, двойто не знае какво ще това сега ще хванем и втората ще хванем. Давайте по-бързо. Давайте по-бързо и стане момиченца. Играем по-добре в футбол. Не, да се. Галя, не се притеснява, че тя ще се не грижа на пачта. Да се напиши Тук дясно нещо, нали? Да. Двойна дъга. Да, батак ако пише някъде. Ето ги и малките принцеси тук. Махайте, махайте. Махайте. Те много искат да станат момченца, обаче момченца много станали и вече не действа. Навъдиха се много момченца. Накрая така ще злато. Да, това ще Злато, знае. виж как позлатява там, където опира в земята. И са мести не можем да стигнем. Стига мила. Ако се превърнем въобще да вярвам, че ще не стигнем. Айде, край на филма.